Здравейте! Казвам се Русанка Начева и се занимавам с криптовалута. В това видео ще ви покажа 9 причини, поради които аз избрах FargoCoin. Първа причина. FargoCoin можете да закупите на борсата fargobase.com чрез PayPal, банкова карта, банкова сметка или биткоин. Втората причина е, че FargoCoin предлага декстопни портфейли, които можете да свалите на компютъра си. Трета причина – компанията разполага с децентрализиран блокчейн, където можете да видите всички транзакции. Четвърта причина е, че на международната борса CoinRate можете да купувате и да продавате FargoCoin. Пета причина е, че партньорската компания BeFargo ви дава възможност на неограничен брой сплитове и да участвате в майнинг и да печелите, като 60% от печалбата се разпределя в портфейла, а 40% остава в акаунта за реинвест. Шеста причина е, че монетата FargoCoin става все по-популярна, което можете да проверите на CoinMarketCap. Седма причина – майнинга на FargoCoin използва модела Proof of Stake, който предлага голяма защита и малко потребление на енергия. Осма причина – участието в партньорската компания BeFargo позволява да печелите, като получавате бонуси от партньори, но това е отделна тема, за която ще можете да научите от видео, което можете да видите на канала ми. И последната причина, деветата причина е, че можете да пътувате по света, като направите резервация в 250 000 хотела в целия свят и в България и да платите с FargoCoin. Също така може да се закупите и самолетни билети с FargoCoin на сайта fargosky.com. Ще останете много приятно изненадени от ниските цени. Ако видеото ви е харесало, може да оставите коментар и благодаря за вашият лайк. Всички контакти за връзка с мен можете да видите в описанието под видеото.